готова ми в асансьора, ще се включим в следващия кадър нещо по-интересно. И здравейте, правя включване, трето включване, ето го. Чувате ли какви глупости говори? Сега това трябва да го отрежа заради тебе. Као нема. Така че трябва да падаме да се прибия. Държа хубав телефон. Ето отиваме към другите откачения. Ще направя включване, като сме заедно вече. За сега чао. Правя едно бързо включване. Пишете по този клип на коментарите какво искате да е следващото видео, било то влог, било то някаква тема. Само и само да се разраснем, може да се абонирате също така за музикалния ми канал, който ще оставя линк долу в описанието или ще оставя в коментарите като пин. Отивайте да се абонирате също мазните песни, мазнавате, малко Димо. Забави. Дори на баба, на моята баба, точно на моята баба количката откренаха. Вижте я. Спирам за малко, после ще правим включване пак. И така, ето го включването. Втори ден. Вие видяхте предния влог. Това. Сега на свето ще е малко по-различно. Ще може да видите повече неща. И тук е по-крив. Това как се водиш? Това цялото е изоставена казарма зад мен и пред мен. Тук са били отделенията. Евентуално спалните отделения. Бе, приятелката му знае повече от него. Тук преди има си и сок. Но приблъска. Сега спирам, ако намерим нещо по-интересно, ще се включа пак. Ето от дрога намерихме пико. Трева, мирела, рапички. Я виж, какво намерих, бе. Това не е ли за ногти? Да. Много е сладко. Фак. Това не е на катеричката. На катеричката е. Вече видях сето и моето, аз имах такова и въртяхичец. Не бе. Това е за кожичките. Както може да видите, в момента се вълнуват. Оп! Айде! Много ме вали вънка. Много ме вали. От този влог може да видите само интересна работа. Ай, че ме вали. Ох, бъди. Това ще го отрежа дето това. Шок е сбутал. Ма не съм нищо от тях. Това ще го вземем. Намерих злато. Ами едно е да пипа с Умри. Мами, той тук да снимаме там буквите. Видяхме това, което видяхме в изоставената казарма. Ако намерим нещо по-интересно, се включвам, но към аз така. Момчето се говори по телефона там. Това е от изоставената казарма. Намира се в Бургас, Изгрев. Точно не мога да кажа къде е положението. Мазничка. Ето го включването. Взехме тук някаква малка простика от един магазин. Да, ще се включим после, ще направим анбоксинг на двете неща. И на това малкото стич и на големите слушалки ще направим. За ги да мога да се вървам клиповете, защото понеже в стаята им правят проблеми и имат прекъсване, но това е друг въпрос. Това е техническа тема. Добре, ето ги нещата, ще направим анбоксинг след малко. Оп, ето го. Сега анбоксваме. Няма естествено да гледам кое е първи. Имам кайтицки. На Лило. На Стич, де. Стич!
Това е съпадна. Събирам колекция на Лабубу, Стич, така нататък. Чакай, има ли още нещо? Не, няма. Той не ще да седи. Аз ще го подправя някъде. Тези картички. Който е гледал филма, знае това откъде идва. И така. Сега ще анбокснем. Тъпата тъпа. Ще анбокснем това. Малко ASMR. Това е ASMR. Ето упаковката. Така, готови ли сте? Вуаля. Се заядно съм. Quick Start Guide го няма. Няма опътване, де факто. И то за котия. Включваш и тръгваш. И така, това е кабелчето. Хвърляме го. И... слушалките са това. Да, това са слушалките. Тук има място за SD карта. Тук се усива, се изключва и се намаля. Де факто тези слушалки взех, за да може да се обработвам видеята, за да може да достигаме с по-добро качество с звука, ако имаме някакви разминавания. И така, ще направя включване, ако евентуално намерим нещо по-интересно или някакъв момент. Чао! И така, хора, ако ви е харесал клипът, ударете лайк, абонирайте се и споделяйте профил, за да може да стигне до повече хора, тъй като е нов за влогове. Също така може да се абонирате за канала, в който качвам музика. Ще оставя долу в коментарите пин. Това е линк. Де факто е както прави TikTok.